И здравейте хора, днес ще довършим Five Nights at Freddy. Би трябвало да сте се не че забравих тази поредица, просто не знам защо така. Се забрави, но да се правя, че съм банка и просто искате да участвате за нашия giveaway, трябва да съм много да харесате някои от нашите видеа за почваме. Така, на трета нощ сме. Сега те пак ще излезат много, защото все пак да. До някъде е ясно, че ще излезат. Даже още повече от преди. Добре, мене ме страх най-много Фокси. Тук се стъп. Добре, това да заложите. Не бе, брат, стига. Не, сега ще седа само на Фокс. Не ме интересува. Сега ще седа на Фокс, не искам просто той да ми идва. Всичките ги няма. Сега и Фокс ще отрим. Трябва и то поне тук ли са? Тук, да, не знаех си. А не бе, човек, стига! Какво е това? Той е излезнал. Замразни на място. На място. Важното е, че няма никой. Пичка, дай тази чика. Видя, че е затворена. Ай, пасането. Това ще е тук, не е мрадна. Тук ще се махна чисто. Това са тук. Мене ме е страх, защото са... Брата, ай стига, те са и двете страни. Стига, човек, не. Така отвратително, какво правите? Не стига, че съм и две врати. Па е и 2 часа, па съм на 50%. Добре, тази си бега. Но то също е тука. Фокси. Тая е на куп. Това е камерата до мен. И сега, какво правим сега? Това го няма, добре. А Фокси е сега ще тръгне да съм убеден. Добро. Не за ще тръгне, да. Не ще се подготви да тръгне. Добре, още по-близо е чик. Не знам просто. На мене ще ми падне всичката бактерия, а тя трябва да е тук. Зад вратата. Да, знаеш. Брат, уж стана 4 часа, оставете ме. Нямам пауър. Изобщо.
брат, тя седи и кемпи пред вратата, бе, честно ли? Виж бе, тя е тука. То спа. От къвзо е па то ще дойде. Моля те, той е един час. Да го успея по някакъв начин. Не! Само трябва да стане 6 часа, стига! Стига, бе, брат, не! Той е часа по-рано. Да стане без идеално. Часовник, да стане 6 часа по-рано. Дори не ме стресна. Представете си. Щом чак толкова не ми пука. Еми хора, мислям да бъде този клип. Просто да играе много трудна. Чакай да